Днес тя е спортист номер едно и е световен шампион по борба. Въпреки златото от първенството на планетата Будапеща, не спира да си поставя високи цели. Тайбе Юсеин, момиче за милиони, здравей и добре дошла. Презаваря. Вероятно първоначалната радост, еуфорията от големия успех вече е отминала. Как си днес? Благодаря, много съм добре. Да, наистина вече поутихнаха емоциите. Вече идва вече глада към тренировките и завръщането към залата. Нямаш умора? Не, умора имах, но вече отмина умората и съм готова за нови тренировки. В петък получи още едно признание. Имаше още една емоция, награда от Народното събрание, връчи ти е лично Цвета Караянчева. Награда за какво? Това беше емоцията. За мен беше изключително... Бях изключително щастлива. Как да ви обясня? Влязохме в парламента, видях какво е... За първи път ли влизаш там? За първи път, да, за първи път. Госпожа Караянчева наистина беше и тя много щастлива от факта, че се срещаме. Просто за мен също беше една огромна чест да се запознае с нея. И наистина оценява труда ни, дългогодишния труд, който полагаме. Ти обаче 10 години се бориш за титлата. Даже има един момент, в който си на ръба да се откажеш, но полагаш къртовски труд. Защо не се отказа? През какви трудности мина, за да стигнеш до тук? Какво не знаят хората за теб? Не се отказах, защото в един момент, ако се откажат, всичкото това, което съм тренирала и съм се трудила, ще отиде на вятъра. Реших, че поела съм по пътя и ще го извървя до край. Какви трудности имаше по този път? Имаше ли препъни камъни? Препъни камъни винаги и винаги има. Знаете, в професионалния спорт няма, не може без контузии. Отделно от други фактори влияят понякога на подготовката и понякога наистина човек иска да се откаже, но стиска зъби и продължава. От какво се лиши? Или може би от какво не би се лишила заради борбата, заради спорта? Ами, лишаването единствено е времето, което мога да прекарам с семейството си. Само това е. Иначе... А то ама е малко. Ами, за сега е малко, но се надявам след... Какво те запали по този спорт? Един спорт, който е по-скоро може би типичен за мъжете, труден за жените, не знам. Ами, аз мисля, че преди години борбата беше типично мъжки спорт. Сега вече, откакто и Станка започна с успехите, мисля, че вече не е редно да се разделя на мъжки и женски спорт. Може би ме запали това, че исках да побеждавам и да покажа, че съм добра. Искам ми се да те върна малко назад в времето. Каква ученичка си била? Четох, че както тичаш към спортната зала, така си тичала и към класната стая. Какво означава това, че си била ученолюбива или не съвсем? Не, бях ученолюбива. Беше ми интересно също в училище. И наистина осъзнавах и факта, че не е само спорта. В смисъл, спорта е до време. Все пак трябва и след спорта трябва да се занимава човек и с нещо друго и трябва да е развитие интелектуално. Сега си известна. Съхранила ли си някакви приятелства от тогава? Да. От миналото. Радвам се, за което наистина имам още от най-детските си години все още имам приятели, с които поддържам контакт и това само може да ме радва. Как си почиваш? Разбрах предварителния ни разговор, че няма много време за почивка. Какво обичаш да правиш? Ами, обичам да чета книги и да се разхождам. Защо Агата Кристи, миналата седмица, когато показахме твоето посрещане тук в България, ти сподели, че четеш Агата Кристи. Защо? Ами аз като по-малка вкъщи, по пример на родителите си, те четяха Агата Кристи. И тогава опитах с един неен роман, но явно и от възрастта не ми беше толкова интересно и много не го схванах. Но случайно преди година-две отново попаднах на Агата Кристи и реших
Сега четеш автобиографията й. Да. Какви хора те вдъхновяват? Не само от света на спорта. Да, точно така казваш. Ами, искам да видя как други хора извън спорта, те как са живяли и как са успели, начина им на мислене. И се надявам и аз да прихвана нещо от тях. Имаш ли си някакъв идол, човек, на който се възхищаваш? Извън спорта. Извън спорта. На Уинстън Чърчил. Защо? Защото беше една от, може би, от първите автобиографии, които прочетох. И сериозно чтиво. Да. И наистина много ме вдъхнови. Вдъхнови ме по начина си на мислене, който тогава хората не са го разбирали. Той, например, отрича училището. Той казва, че училището е пълна загуба на време. Наистина има по-нестандартно мислене. Само, че ти освен да четеш автобиографии, знам, че обичаш и да готвиш. Кажи ми сега какво готвиш. Значи, имаш ли си нещо любим? Обичам да готвя нещо, което след като го изям, няма да се чувствам гузна, че съм го яла. Тоест не е много калорично. Да, какво, да, например? Ами, сьомга с ориз, така в, да, приемни количества, примерно. Какво си планирала за днешния ден? Къде отиваш сега, след гостуването ти в Саудиси? Ами, всъщност имам час за фризьор. Малко женски гъдели. Да, да. Добре, приятно прекарване на неделния ден ти пожелавам. Благодаря ти много. Да. Момиче за милиони. Тайбе Юсеин беше наш гост.